Госпожо Кунева, благодаря, че си удържахте на думата. Ние имахме едни не особено приятни диалози в парламента, казах си, не е там е място. Поканете ме. Аз смятам, че си дължим един нормален, спокоен разговор. Мисля си, че и вашата професия, пък и моето занятие го заслужават. Така че заповядайте. Ако е спокоен, няма да е много интересен за зрителите. Не, аз не говоря за спокоен, в смисъл, че въпросите биха били лесни, но знаете, на крак в парламента, да, така, ако ме попитате какво мислите за бежанците, някакси няма да е сериозно, нали? Искам да ви попитам първо това, което става в България. Разменихте ли телефони, нещо за заседание на Министерския съвет, мерки, нещо за извънредни събития? По отношение на бежанците, да. Имате предвид? Не, имам предвид отношение по убийства, криминогенната обстановка в последните дни. Вероятно най-добре е с моята колега, вице-премиерът Бъчварова, да говорите специално по тази тема, защото аз всъщност много плътно се приближавам към името на вашата телевизия. Вие сте българска международна телевизия. Докато госпожа Бъчварова е натоварена с задачата за опазването на реда и спокойствието на българските граждани. И знам, че всяка сряда те се събират заедно с други колеги, се събират при министър-председателя. Това е така редовна практика и аз мисля, че е добре. В Министерския съвет това, което засяга МВР и е пресечна точка с тематиката, с която аз се занимавам, това е антикорупционния закон и специално ние направихме миналата година един национален съвет по антикорупция. И този национален съвет възложи на 5 рискови групи, едната от които е МВР, да направят свой план за борба с антикорупцията. МВР го направиха, ще следим изпълнението. Там имаме чудесно пресечна точка. Преди да говорим за този закон, който е изключително важен, но не ли притеснява това, което става в Европа? Разбира се, че ме притеснява. Говоря за насилието. Оставяме бежанците. Това си... Да, разбира се, че ме притеснява, но и там въпросът е свързан до голяма степен със среда. Значи, ако вие ме питате за това, което се случва в Германия, в Кьолн, реакцията на обществото, има две неща, които аз искам да споделя с вас. Едното е до каква степен можем да бъдем откровенни, без да бъдем обвинени в това, че сме против, т.е. че не сме политически коректни, че са етнически забележките ни и така нататък. Това се вижда в Германия и хората реагираха на това и казаха, ние във всеки момент, в който кажем, че това са по всяка вероятност имигранти, не говорим за бежанци, имигранти от Северна Африка и от Близкия изток, ние биваме заклеймявани като хора, които са против етническата толерантност. Аз мисля, че това не е правилно. Хората трябва да могат да кажат какво мислят и да назоват нещата така, както ги мислят. Разбира се, че никой не е за това да бъде слагана на цяла една нация, да бъде слаган етикет. Най-малко германците, които са минали през подобен исторически опит. Но те поискаха нещо много конкретно. Те поискаха ред, поискаха реакция от страна на политиците, реакция от страна на полицията и ясна политика в следващите години. Няма да го признаете, но Меркел очевидно сгафи, казвайки всички сте добре дошли. Така че... Вижте, когато Меркел каза, да, аз наистина прав, аз ще се опитам да обясня нейната теза, което в този случай е равно на защита. Нейната теза беше... добре дошли за хората, които бяха в Германия, които бяха на територията на Европа. Тоест, тя се опита по някакъв начин да предпази не само Германия да получава, да получи тези, както след това започнахме да ги наричаме квоти с бежанци, а да каже, щом те са в Европа, нека да ги разпределим равномерно. Но преди да дойда при вас, аз четох новия закон на Ирландия за бежанците. Стария им закон е от 96-та година. И сега, буквално преди дни, те приемат един нов закон, който е за бежанци и убежище. Този закон е много по-рестриктивен, отколкото предишния му от 96-та година. Не всички граждански организации са съгласни. Те обвиняват правителството, че е направило закон, който, например, не разрешава събирането на семейства. Това, което е навсякъде в Европа, това се разбира, толерира и след като дойде един човек от семейството, след това обикновено идват още 20. Това в Ирландия е прекратено.
По същия начин и знаете, че там със Северна Ирландия имат на практика съвсем, съвсем без граница. Тази граница обаче, така да се каже, се възстановява, макар и в кавички, и се казва, че ако човек идва от Северна Ирландия, той не се счита за беженец и ще бъде върнат обратно във Великобритания. Други интересни и много важни неща, които трябва да анализираме, е, примерно във Франция, те лишават от гражданство човек, който е извършил и е бил съучастник в опит за тероризъм. Лишаван от гражданство. Това е най-тежкото, което една държава може да направи. Промени конституцията, вече заради. Да, е най-тежкото, което може да направи. Между Швеция и Дания, които години наред не са имали абсолютно никакви проблеми и хората работят от едната страна в другата, сутринта заминават, вечерта се връщат в дома си, сега има проверки на влаковете, на фериботите. Тоест, действително всяка страна, в това число и нашата, трябва да направи преглед на това какво е възможно да се случи. И най-важното, аз виждам, че вече, може би тази тема прекалено много време отнема, но смятам, че наистина е сериозна. Само последно да ви кажа, Шенген е мъртъв, вашата голяма кауза, една от болните ви теми и големите ви болки. Тя продължава да бъде болна тема, но сега след малко ще стигнем. Шенген е мъртъв, каза Саркози, онзи дребен французин. След малко ще стигнем до Шенген. Друго, което е много важно да направи Европа и нашата страна, е колко бежанци може да приеме. Ние бяхме против години наред така наречената синя карта. Това е нещо като зелената карта за Америка, но синя карта за Европа. Това щеше да бъде много, много по-разумно и с много по-малко усилие щеше да се постигне. Всъщност, за един бежанец, който идва без необходимото образование, без квалификация, за съжаление, това е много по-голямата част от хората, са необходими, са изчислили в Швеция, са необходими 8 години, за да може да влезне на пазара на труда. 8 години. Това не е икономиката, в която е можело, както в Германия преди 20 и повече години, да дойдат гастарбайтери от Турция, например, и понеже икономиката, индустрията е била различна, те да могат бързо да се включат. Това е друг тип икономика. Тъкмо заради това всички тези процеси, какво е възможно да се направи и какво правим, е много важно да си дадем сметка за това. Не говоря да не се помага на бежанците, нека не бъде разбрана погрешно. Но ако се изнесе помощта в страните, където, които са близко по границата, ако се работи върху мирния процес, тогава за едно евро ползата ще бъде десетократно повече там, отколкото в която и да била друга страна в Европа. И сега към Шенген, ако искате. Шенген е мъртъв. Шенген не е мъртъв. И това е факт. Звучи, как да кажа, така предизвикателно, но Франция по никакъв начин не е променила отношението си спрямо Шенген. Друг е въпросът. Всъщност имаме задълбочаване на шенгенското пространство, в което обаче България не е. И става въпрос за така наречената охрана на границите, Frontex, която за разлика от всички останали години, сега не просто и се дават пари, а и се дават правомощия. Въпросът е къде е България тук? Дали България е в Frontex? Очевидно не. Ние сме, така да се каже, извън тази зона на сигурност. И след като ние не сме част от Frontex, какво е България и Румъния? Всичките ни системи за сигурност са разчетени така, че България да бъде част от Шенген. Тоест ние нямаме изградена собствената имунна защита на страната, за да може сама да се пребори с това. Ние сме нито тук, нито там. И едно от нещата, които ни казват е, не, няма да имате достъп до всички системи на Шенген, които са страшно важни. Всъщност всичко е разузнаване в този момент и споделяне на данни. Как иначе ще ги хванеш терористите? Ни казват, не, няма да можете да влезнете, защото имате корупция. Има нещо жестоко сбъркано, редом с милиардите, които много ни помагат европари. Но не знам дали знаете, че над 300 милиона са дадени за селски стадиони по европрограми. При това 100% финансирани тия абсурдни в многото си случаи. Само и само да изклепаме европейските пари. 320 милиона за селски стадиони, където в повечето случаи няма кой да играе там матч. В същото време 40% от физкултурните салони по училищата ги няма изобщо. Аз смятам, господин Диков, че това е една тема, която си струва вие да ви е дежурна. Първо, защото я разбирате. Mm-hmm. И защото вие близка и знаете какво може да направи спорта за всеки един от нас. Освен всичко останало, разбира се, има тук и, как да кажа,
корупция в мисленето. А това е много лош симптом. Защо наистина да не се направят училища с... Което напълно, училищните физкултурни салони е абсолютно възможно да бъдат правени с европейски пари. Всъщност една голяма част от дограмата в училищата, например, по енергийна ефективност или по други проекти, беше направена с европейски пари. Въпросът е дали можем да планираме. Аз ще добавя и дали всъщност го правим сериозно, правим го искрено или просто трябва да се вземат едни пари и това е по-лесния проект. Аз ще ви дам един пример, който беше от времето, когато България не беше член на Европейския съюз. Тогава имаше една програма ФАР. Тази програма даваше и много средства на неправителствени организации. Там имаше един проект, който пишеше, че е, спомням си го до ден днешен, учебник по ромски език. Хубаво му се оказа, че нито има кой да го напише този учебник, нито има такъв писмен език. А пари за това бяха дадени. Отиваме сега по нашата обща слабост, така темата за корупцията. Предполагам, имате обяснение защо. Ето, наскоро и Сотир Цацаров само си призна, че 3 години откакто е на този пост, няма нито едно обвинение за корупция по високите етажи на властта. Защо вашето обяснение? За да има такова обвинение, е необходимо да има много силен доказателствен материал. Този доказателствен материал се събира от хора професионалисти, хора независими и хора, които имат много добри средства, много добро оръжие в ръцете си. Това, което аз съм се заела да правя, е да направим едно от оръжията. Всъщност, аз смятам, че ние трябва да имаме буквално национална система за борба с корупцията. Тук искам да отворя скоби и да ви кажа, че не меря, че България е по-корумпирана от една или друга държава. Тя просто е най-корумпираната, както е според всички проучвания. Не мисля, че можем такъв етикет да лепнем на държавата си. Но има друго нещо. България има най-малко инструменти да се бори с това. Тоест, тя няма законите, няма хората, а трябва да поставим и въпроса за волята на политиците. Така че нека да поговорим малко за това оръжие, което трябва да изковем през този закон. Всъщност, законът не е за всичко и не е за всички. Той е за конфликт на интереси, за проверка на имуществото и е само за хора, които заемат най-висши позиции. Министри, народни представители, хора, които са изложени на корупционен риск, за съжаление това са директори на болници, висши учебни заведения и така нататък. Ако този закон се приеме, това ще е едно сериозно оръжие, защото когато се разкрият достатъчно аргументи за престъпление, един професионален орган, който работи с около 100 души инспектори, поне такива бяха изчисленията за началото, ще може да даде годен материал на прокуратурата и след това така, на съда. Аз обичам простите примери. Добре. Приемаме, че се приеме този закон. Има бюрото за разследване на имуществото, конфликт на интереси и така нататък. Ще ви дам. Ето, при мен са едни документчета. Тук. Декларация на Пресметната палата, входящ номер е кой си, Дериан Пеевски, в 2012 година е подал декларацията. За 2011 61 635 лева има спестени от заплати и спестявани от предишни години. На следващата година 52 000 и нещо самоспестяванията. Същата право 2013 година в декларация вече е записал 2 апартамента и една къща, плюс 52 000 лева, плюс Opel Omega. Интересно е, че къщите и апартаментите ги е придобил през 2002, 2003 и 2004. След което Пеевски през 2014, когато е подал декларация, той има вече на влог само 17 056 лева. Какво се прави в този случай? Това бюро, какво прави с този човек? При тези документи. Ето ги тук документи. Господин Дико, вие в момента така демонстрирахте първата най-важна крачка. Така. Всъщност не знам дали е най-важна, но е достатъчно важна, която е направена. Вие да разполагате, т.е. тези декларации да са публични. Така. Това вече е нещо. Защото докато вие, други журналисти, обществеността не получат отговор на този въпрос, те няма да оставят, надявам се няма да оставят политиците. Добре, от тук нататък какво прави бюрото? От тук нататък... Приете закона, бюрото какво прави? Така. Бюрото може да провери фактическото положение по тези декларации, които са дадени, с, например, дали който иде, човекът Хикс кара кола под наем.
дали тази кола под наем, това трябва да го декларира. Ако той кара някаква кола, скъпа, вероятно, кмет, който да, кара... трябва да декларира, че тази кола той е взел под наем. След това се вижда от кого тази кола е взета под наем. Ако тази кола е взета под наем от някой, който е спечелил голяма обществена поръчка, или някой, който изведнъж се оказал с необяснимо богатство, ние вървим нататък, докато ги преследваме и докато намерим произхода до дъно, до край. Друго, ако примерно живее в къща и каже, че тази къща, апартамент или каквото и да било, е също наета под наем и трябва да декларира колко е наема, например, пак трябва да се стигне до края и да се види всъщност, парите не изчезват, всъщност трябва да се види къде, по какъв начин този, от който се твърди, че е в наемни отношения, е добил собствените си пари. Тоест, всеки, който влиза в кръга на лицата, които са проверявани, може да бъде и трябва да бъде проверяван. Така че аз мисля, че това е много, много силен, възпиращ момент, ако някой се опитва по този начин да излъже органите, които ще прилагат закон. Още едно пример, че ако позволите, така, пак Сметната палата, 2007 подадена декларация, парцел Дагаревци продаден за 95 000 лева, на влог има 30 000, плюс от обещетения, плюс 95 000 от продажбата. На следващата 2008 година парцел в банки е купил половин декар за около 3500 лева. И през 2010 година има на влог 14 484 лева, което е списяване от заплати. Залечена ипотека от 440 хиляди лева. Това също. Това е за господин Борисов, който господин Борисов през 2013 година в декларацията пак има влог от 14 484 лева, след което 2014 година има налични 42 536 лева, което е обезщетение за неползван отпуск. На влог има 7 943 лева от лихви. Си представете, и същия господин Бойко Методиев Борисов за годината 2009, 2011, 2012 и 2015 не е подавал декларации, а е подавал уведомления само. Сиреч, че няма никаква промяна в неговото финансово... Ако няма промяна, как може това, да няма? Това в... Еми, как е възможно да няма? Промяна, ще трябва да питате премиера. Какво правим? Ако няма промяна, в този случай... подаваш декларация, че няма промяна. Добре, какво правим в този случай? От последните 7 години, 3 декларации и 4 уведомления. В такъв случай, по принцип, пак ще повторя същото, което казах и преди. Декларациите се проверяват. Проверява се какъв е произхода на имуществото, проверява се дали примерно няма... Включително си длъжен да декларираш, ако детето ти учи в чужбина, с какви средства плащаш това и така нататък. Ако няма промяна в имущественото състояние, казваш, това в Румъния, че... някой ще ли да го търпи такива декларации и с такива уведомления? Няма нищо... така както ми четете декларациите, ако няма проверка, аз нищо повече не мога да ви кажа. Ни някой ще търпи ли без проверка? И нормално ли е 4 уведомления? Защо смятате, че няма проверка? 4 уведомления? Всяка една от тези декларации и сега, и по този закон може да бъде проверена. За истинност. И всяка една декларация се подписва от човекът, който я подава, че това отговаря на истината. Okay, и разбира се, си носи отговорността. Той нещо лъже. Само казвам, че за мен абсолютно не е нормално 4 години да подава уведомления, а не декларации. То няма как да никакво промяна. Нека да ви обясня. Да. Уведомлението означава, че потвърждаваш старата си декларация, т.е. без промяна. И как без промяна? Да, без промяна. Той човек не получава заплата, не получава... Разговора, ако искате, изведете моята декларация и ме питайте за моята. Това бих го приела. Искам но да ме кажа... питате за декларацията на други хора, някакси не върви да говоря. Искам да кажа защо ви бламираха желанието за приемането на този закон в парламент. Колко е ясно и колко е логично и колко е обречена. Иначе идеята и желанието ви за такъв закон, който и аз поддържам, не виждам как ще стане. Ами вижте, има два начина. Или човек се отказва, или продължава. Аз съм избрала да продължа. И смятам, че най-сигурното на моя страна, между другото, тези декларации са факт благодарение на влизането на България в Европейския съюз, защото това е стандарт в Европейския съюз. Смятам, че след като сме направили една крачка, можем да продължим и да правим, разбира се, аз бих искала колкото се може по-големи крачки. Но все пак
стъпка по стъпка да вървим напред. Тези декларации трябва да бъдат проверявани. Ние сега разширяваме обхвата. Връщаме 10 години назад, т.е. може 10 години назад да се разследва това административно разследване, да се разследва истинността на това как си придобил имуществото си. И се надявам много хора да изплетем толкова ситна мрежа, че много хора да се хванат, когато този орган заработи наистина. Той трябва да засече проверката в имуществения регистър, в регистъра на КАТ, ако щете включително тук може и банкова тайна да бъде разкрита, брой на пътуванията. Това са едни истински административни разследвания, които дават резултати. Ще кажа нещо, което ви подкрепям. В закона имаше, даваше се право за анонимни сигнали да се разглеждат. Паника. Страшна паника настъпи. Настана. Да, страшна паника настъпи. Има още един елемент на паника, който забелязах от последния ми разговор с господин Румен Петков и други хора от партията, но не от парламентарната група. В последния ден преди Коледа, когато дойдоха да говорим... Той беше от хората, които пищеше най-гръмогласно. Да, дойдоха да говорим за закона. На тях не им се иска, например, законът да бъде, органът да бъде едноличен. Те искат колективен орган, много голям, избиран от Народното събрание. Вижте, аз смятам, че ние трябва да следваме желанията на хората, а то е да се изчисти страната от корупция. И тук нека всеки наистина да си поема отговорността. Ако ние търсим консенсусен орган, който да бъде избран с аплодисменти и всяка група да си има по един представител, нека да си зададем въпроса дали той ще бъде достатъчно силен. Консенсусният орган силен ли е в този смисъл? Или ние ще търсим обратното, ще търсим съгласие, ще търсим консенсус да има един органът да е едноличен, но да е много силен, за да може всеки да бъде поставен на мястото му. Анонимните сигнали, добре, чух ги, ще ги направим с защитени, тип защитен свидетел, така че да не се злоупотребява с това. Ама какъв е проблем анонимният сигнал, ако вътре са данни, да, факти и така нататък, какъв е проблема? Както впрочем, това може да се случи в ОЛАФ. В ОЛАФ вие можете да подадете анонимен сигнал, включително и по телефона с модулиране на вашия глас. И никой няма да ви попита за името. Стига обаче документите, които вие показвате, да са истини. Аз знам, че политиците ще платим цена за това. Знам, че ще има много хора, които ще искат, може би ще злоупотребят, може би така ще говорят против своя опонент. Възможно е, но аз съм готова да платя тази цена. Всеки политик трябва да е готов да плати тази цена, защото няма как да работиш без доверие. Ако работиш без доверие, просто не си политик. И още нещо, което е очевадно и което не се прави от години. Провокацията към подкуп наказва. Това, който дава парите, да не значи, носи отговорност. Интересно, че го казвате. Това е в областта на наказателното право вече. Възможно е да падне, ако се съгласят с това. Затова аз казвам, че трябва цяла национална система за антикорупция, да променим наказателния закон. Ако има за това, не е било до тук в нашата правна доктрина. Обаче следваме това англосаксонски модел. Ако следваме този англосаксонски модел, това е възможно. И знаете ли още какво е възможно? Възможно е инспекторите в това бюро да работят под прикритие. Тоест, те да провокират нещо, което сега е абсолютно забранено по наказателния кодекс, да провокират не непременно към подкуп, който се изразява в пари, но да видят дали ако отидат да си извадят някакъв документ, някой няма да им поиска услуга, подкуп, каквото и да било. Или пък самите те да кажат, ете тук за мисълчата работа. Значи, това също работи в англосаксонските системи, инспектори под прикритие. Аз лично бих била за това. Госпожа Кунева, от никъде желание няма във вашата така наречена политическа класа, болшинството не желаят това да се случи. Тебе порязаха вече веднъж в залата. Кога ще го разглеждате отново? Законът е готов. Сега като започне работа парламента, аз ще мина отново всички групи, за да ги питам, защото идването на господин Румен Петков беше с хора от партията, а не с парламентарната група. Впрочем, така много трудно се работи, защото има различни реколти мнения, зависи с кой говориш. Аз ще приключа дебатите в групите. Всъщност ние имаме 3-4 въпроси, които трябва да бъдат решени. И след това на съвет на коалицията в Министерския съвет ще видим какъв ще бъде крайния. А ако бъде отхвърлен този закон, какво правите?
Не, вижте, закона няма как да бъде отхвърлен, ако той не събира, не събира, как да кажа, ако няма неща, с които парламентаристите да не са съгласни. Но за мен въпросът е какво иска българското общество, а не просто какво искат това, което иска българското общество, не му дреме изобщо тия огромното българство, тия хора, които са 240 човека в парламента, и това е доказано. Ще трябва да ги убедим. Не виждам как. До сега що не ги убедихте за съдебната реформа? А съдебната реформа все пак се придвижи. Знам, че вие сте от хората, които бяха за по-радикален вариант. Това беше и мнението специално на моите колеги от Движение България на гражданите. Ние не бяхме особено възхитени от историческия компромис. Знаете, че последния подпис, и даже бяхме обвинявани за това, на Димитър Делчев, беше така задържан до последния момент. Но в последна сметка крачките са направени. Нека да изпълним със съдържание това, което сме постигнали до тук, и да видим какво и кога ще направим в следващите, айде да не кажа години, но месеци. По същия начин и с закона за антикорупцията. Вижте, това не е моят закон. Той няма, как да кажа, няма тежест, ако е просто закон на един човек. Защото той после няма да бъде прилаган. Той ще бъде отхвърлен като чуждо дете. Въпросът е политиците в България да го припознаят и да видят, че по този начин те всъщност служат най-добре на тези, които са ги избрали. Докъде го докарахте с анекса с ГЕРБ относно управлението? Ние имаме своите теми. Те са, забелязах, че говорихте дълго време за енергетика. Те са по отношение на договорите, които са сключвани с НЕК. Много искаме това нещо да влезе в програмата и да стане ясно. Ние искаме либерализация, да изобщо енергетиката има доста работа. Либерализацията да бъде също предмет на специални много открити усилия между хората, партиите, които подкрепят правителството. Образованието, разбира се, образователните стандарти, качеството на висшето образование. Друга много важна тема, разбира се, ще бъде съдебната реформа и антикорупцията. Аз наричам тези закони политически, защото те наистина са такива. Здравеопазването, какви здравната карта, паспортизацията. Казваш, искаме гаранции. Какви гаранции ще поискате? Най-добрата гаранция политическа, това е публичността. Друга полица няма как да издадат. Може един факт обаче да ми дадете до сега, за година и нещо, когато ГЕРБ са били коректни с вас и са си удържали на дадената дума? Те ви се подиграха на няколко пъти. Не твърдя... Не. Аз не приемам тази, как да кажа, тази... Нали, понеже сме реформаторския блок е по-малката политическа сила и затова ние сме в неизгодно положение. Да, по-малката политическа сила сме, но ние провокирахме няколко много важни за цялата страна решения. Конституционното решение беше все пак под така много, много силното настояване и припознаване на тази тема от реформаторския блок. Ако не се беше случило това, на което ние държахме по отношение на КТБ, може би щяхме да тръгнем да спасяваме отново с парите на данъкоплатеца. Спомняте си, че тогава имаше много, много тежки разговори, в които ние се преборихме. Центрирането в фокуса на общественото внимание на това да не се вдигат данъците, отново ние малко говорим за икономика, което е голям минус, според мен, на нашия публичен разговор. Но по отношение на икономиката, всъщност ние предпазихме от това да има влошаване на бизнес средата, включително и през данъците. Все пак се направиха полезни стъпки по отношение на образованието. Това, на което му казвате стъпки, хората чакат решителни мерки. Това правителство с този премиер, той е доказал през годините, че нито желае, нито може да прави реформи. И доказателството е шамара от полицаите, които той получи. Това не сте ли се убедили в това, че няма как? Такъв е човека. Той не иска да... Иска всички да го харесват, както казваше на кметовете. Вие не искате да сте готени, затова не искате да увеличавате данъците. Това не сте ли се убедили, че няма как с него да имат сериозни реформи, коренни реформи, които чакат хората? Не, господин Диков. Не съм се убедила и смятам, че вашия подход да говорите пред мен, аз съм министър от кабинета, да говорите пред мен по този начин за министър-председателя, не е проява на много добър вкус.
Знаете, че всякакви остри въпроси приемам и приемам с удоволствие, но ние можем да говорим реформа по реформа, закон по закон, от който вие се чувствате недоволен като журналист, като изразител на общественото мнение, и аз да ви казвам защо се е случило по един или по друг начин. Ма това какво се е случило за нещо? Кажете едно нещо, което се е случило сериозно, голямо, така, което хората очаква. Това се прави обикновено на годишния отчет на правителството след всяка година. Но що ми искате да ви кажа, аз ще ви дам няколко примера, които ми се струва, че така съвсем не са лоши. Най-напред публичната инвестиционна програма на правителството, нещо към което ГЕРБ са много привързани, все пак върви, и то върви добре. По отношение на оперативните програми България не изостава. Даже бих казала, че напредва доста, доста добре. По усвояване на европарите България на 23-то място от 28 държави, които добре знаете. Това Томислав Дончев го призна. Говоря за стария период. Да, говоря за стария период. Аз говоря сега. Само преди броени дни бяха първите грантове бяха дадени по отношение на програма конкурентноспособност. Това все пак трябва да го признаем. Друго нещо, което се направи, беше свързано все пак с промените в Конституцията. Вече говоря за политическите закони. И това го знаете като успех някакъв? Да, разделянето на Висшия съдебен съвет, вие като неуспех ли го смятате? Или? Това за вас успех или неуспех? Естествено, че успех. Само, че този Висш съдебен съвет, Бойко Борисов на 2-3 пъти, да, безспорен успех, само, че този Висш съдебен съвет, както беше казано, този Висш съдебен съвет трябва да бъде с прекратени правомощия час по-скоро. Плахо, господин премиера, прекрасен, господин чудесен, на два пъти подхвърли, че трябва да му се прекратят правомощия. След това се преслиши и вече пее друга песен. Сега предстои закон за съдебната власт, където този въпрос ще бъде разгледан. Имайте предвид, че трябва все ли да пак бъдат прекратени правомощия на Висшия съдебен съвет, според вас? Това ще прецени Народното събрание. Нека да видим законопроект. Когато видим законопроекта, тогава ще говорим. Няма да изпреварвам. Защо да ме е страх сега да кажа? Личното си мнение. Защо не кажете? Имаме министър на правосъдието. Как мога аз да дам от тук заявка от това студио какво да прави министър на правосъдието? Смятате, че това е добре, че е колегиално, че е нормално? Така както Бойко Борисов си каза мнението в един момент, че трябва да му бъдат прекратени предварително правомощия, което е абсолютно прав и да е жив и здрав, само че след това замлъкне и запя друга песен. Аз имам стандарти, които следвам, и един от тези стандарти е да дам възможност достатъчно на колегите си първи да изразят това мнение. А имаме нов министър на правосъдието, имаме само 3 месеца срок, в който този закон за съдебната власт трябва да стане, факт. Може ли да продължа все пак с нещата, които се случиха и се случиха по добър начин? България излезе от една много тежка криза, свързана с КТБ. И излезна без толкова дълбоки дръскотини, колкото можеше да бъде. Това е много, много, много силен препъни камък. Това, което се случи с КТБ. Все пак удържа финансовата. В най-голяма степен на Бойко Борисов и предишното правителство е виновно за това, което стана с КТБ. Много ясно, че се затваряха очите. Аз смятам, всички, че все пак, след като имаме регулатор, след като имаме хора, които са независими супервайзери на тази система, не може да се хвърля всичко на правителството. Нали така? След като имаме БНБ, след като имаме комисия за финансов надзор, нека все пак да уважаваме регулаторите. Не знам какво, а вие какво очаквахте да се случи драматично през тази една година? Нещо, което ето така изведнъж да промени страната. Кажете. Първо, съдебната реформа. Ето, нали говорихме, че точно тази съдебна реформа е предвижена напред. Не, нищо, половина, четвъртинка, не половина. Напред или... Чакайте малко, господин Диков. Напред или назад сме в сравнение с година и половина? Напред или назад сме по отношение на съдебната реформа? Кажете. Напред сме в имагинерната конституционна промяна. Една дума. Напред или назад сме? По-напред, безспорно. Добре. Това да го оставим на страна, даже няма да спомням. Може би е по-малко, отколкото се надявахме. По-малко, отколкото се надявахме, но все пак е повече, отколкото очаквахме, нали така? Друго, съдебната реформа. Кажете още. Госпожо Кунева, в тази държава тази държава се управлява по един примитивен байгеновски начин, който е обиден за всеки интелигентен човек. Значи вие казвате, че искате по-добра администрация и по-добри и ясни правила за управление.
Съгласна съм с вас. Действително, по отношение на административната реформа в България е направено по-малко. По-малко, отколкото очаквахме. Ние имаме много малко услуги, които... За да може, ето точно това, което направихте с имуществените декларации. Така, всички тези регистри, ако станат публични, на практика самата държава ще облекчи работата си, защото не просто държавните чиновници ще следят, а хората, които имат съвест и които ги интересува какво става в нашата държава, ще могат да кажат какво мислят. Съгласна съм, че администрацията и административната реформа не вървят добре. Вие предпочетохте друго. Властта пред честта, когато, защото аз тук в случая разбирам и подкрепям Радан Кънев в неговия, може би наивен, може би емоционален такъв жест. Предпочетохте кокала пред честта. И как като гледахте... Можете ли само да ми кажете какъв кокъл точно съм предпочела и какъв кокъл, примерно, Найден Зеленогорски като реформаторски бок на властта? Наистина ли? Да сте вътре на властта? Ли? Да. С каква цел? Кой от нас се е обогатил от властта? С какво се е обогатил? С повече отговорности? С това да имам удоволствието да водя този приятен разговор с вас? Вместо вие да ми казвате браво, напуснахте, чудесно. Знаете ли какво? Аз мога да се обзаложа, че първо съвсем не всички от ДСБ, както виждате, mm-hmm. те са във властта, mm-hmm. както министър Москов, например, а и много силно се надявам, че господин Радан Кънев ще се извини, това е задължителното условие, ще признае грешката си и ще се върне. Ами това да поставя колегите си в ситуацията, в която той ги постави, за мен е грешка. За мен е грешка. И това е факт. Говорих днес с Радан Кънев, защото... Каква е алтернативата? Кажете. Каква е алтернативата? Какво се прави? Нови избори. Алтернативата е да покажете характер и да покажете, че по този начин не може... Толкова са депутатите, колкото видяхте. Знаете ли с колко души беше гласуван законът за Конституцията, основния закон? Видяхте резултата, нали? Да. Така, какво предлагате при това положение? Как точно да променим вътре нещата? Как да ги променим? Какво предлагам ли? Да. Предлагам да бяхте гласували, да бяхте показали физиономия някаква срещу Екатерина Захариева, защото не това е човека, който би трябвало защо? Да застане. Защо? Как, защо? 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 Да гласуваме против Екатерина Захариева? Моля? Да гласуваме против Екатерина Захариева. Разбира защо? Се. Защо? Кога ви казаха, Бойко Борисов, кога ви каза, че тя ще става министър? Ама, господин Диков, знаете ли как се избира кабинет? Не, кога ми каза? Защо изведохте вашите министри по време на заседанието, когато беше обявено, че тя става министър, вашите министри ги изведохте в съседната стаечка, нещо да се там да се доразбирате ли какво стана? Не знам за какво говорите. За заседанието на Министерския съвет. Очевидно сте разбрали в последния момент. Не. Че тя става министър. Не съм разбрала в последния момент и смятам, че трябва да се даде и всичко възможно ще направим, всички, надявам се. Госпожа Захариева да се справи. Вие какво искате? Да има провален министър на правосъдието? Защо, господин Диков, искате да се провали? Защо искате да се провали? По каква причина? Да се провали. За да докажем, че някой друг е бил прав. Както казах, че Румяна Бъчварова не е човека, който трябва да оглави вътрешното министерство, че е огромен компромис. Така казвам, че според мен трябваше да е някой авторитетен човек. Дайте и 30 дена. Поне 30 дена и дайте, за да видите как ще започне. Аз мисля, че това, извинявайте, ма никак не е честно. Кое не е честно? Един човек се наема с една отговорност. Вие не му давате... Тя дори не ви е гостувала, предполагам. Естествено. Аз защо говоря, да е естествено? Подхода, принципния... Какво принципния подход? Аз ви питах, знаете ли, предложението... Министър-председателя сформира кабинет. Той предлага, той избира екипа си. И тогава вече се гласува в парламента. Как гледате на това? Москов предател, тия... плакати, които бяха. Ами не гледам добре. Първо смятам, че... Само, че истина. По-скоро звучи логично. Господин Диков, гледам точно зад вас, че вие сте българска международна телевизия и си мисля, кога ли ще направим един наистина така разговор на ниво, което надхвърля личното. Това, което избра министър Москов, е да каже, че той остава в управлението, защото никой, то беше съвсем очевидно, никой не е съгласувал тогава, когато господин Кънев каза, че той оттегля доверието си от правителството. Беше много странно, необсъдено с колегите от ДСБ, очевидно с господин Москов, с парламентарната група на Реформаторския блок. В политиката не можем да се изненадваме по този начин. Не бива, не се прави така.
Да, не можеш изведнъж да постигнеш. Много тежка работа е тъкмо заради това, защото звучи, звучи точния текст в главата ти. Знаеш какво трябва да направиш. Толкова много пъти ми се е случвало. Но има неща, които, които застават на пътя ти, които ти пречат. Това на времето в Германия го бяха нарекли реал политик, истинската реалната политика. За съжаление, не може отведнъж да се случи. Но нека да, нека да, да извлечем доброто от нашия разговор. Това добро е, че вие казахте, че в съдебната реформа има напредък. И аз смятам, че тук трябва да кажем добри думи за Христо Иванов и да кажем, че ако по-спокойно се водеше този разговор, вероятно той можеше да продължи, макар и с по-малки крачки от мечтаното, да прави тази съдебна реформа. Вероятно, аз ще постигна едно ниво, надявам се удовлетворително за всички на антикорупционния закон, но колкото и да напредна, аз ще знам, че съм напреднала в името на общото, а не в името на това да се каже, че този закон да си го сложа като брошка и че това е закон от Кунева. Много ви благодаря, госпожо Кунева. Удържахте на думата си, дано да не си ядосал ги. Не, напротив, напротив. Аз... Успех ви желая за цялото си сърце. Аз също ви желая искрено, искрено успех. Продължавайте с тази настойчивост и винаги ще ми имате за събеседник. Благодаря, благодаря много, уважаеми зрители. След рекламите едно уникално реалити, свързано с Лютви Местан и неговата фамозна пресконференция.